приятели! Вие сте с предаването Икономически беседи с Кузман и Владимир. Едно предаване за икономика, защото като че ли забелязваме колко е важно в българското общество да започнем да говорим, да дебатираме, да правим диалози за същината на икономическите проблеми, за същината на икономическите теории и затова да извисим аргументите на едно по-високо ниво. В днешното издание, здравейте от мен, аз съм Владимир Сиркаров, ще си говорим за пазара на труда. Как се структурира, кои са факторите, които влияят върху пазара на труда. Иска ми се да акцентираме върху безработицата и заетостта, какво представляват тези икономически феномени. И една от любима тема, знам, че и на теб е любима, свързана с функциите на административно наложената цена върху труда, именно минималната работна заплата. Много важна тема, особено сега изключително невралгична, защото в COVID ситуация, в една много тежка криза, пазара на труда всъщност ще понесе голямата щета. Със сигурност искате да разберете кой ни гостува, само след секунди. Вече сме в студиото обратно с нашите гости, икономисти Димитър Вучев и Йордан Киров. Добре дошли, господа. Добре, заварили. Здравейте. Изключително важна. Честител тема. Благодарим много, че се отзовахте. И поздравления за новия формат. Да, беседи. Защо беседи? Защото е много важно вече да почнем да влизаме в дълбочина. Да, ще обясним понятията какво са, но също така с експерти, икономисти като вас, ние също искаме да влезем в същината и да стане ясно за широката публика, що е то пазар на труда, кои са неговите проблеми, кое вас най-много ви притеснява в сегашната ситуация, именно COVID, криза много тежка, в която виждаме безработицата как расте с часове навсякъде. Мен най-много ме притеснява в сегашната ситуация нежеланието на хората да приемат новата структура въобще на пазара на труда. В момента сме 2020 година, не 2000-та на 1980-та и забелязваме една тенденция, че икономиката и пазара въобще има нужда от хора, които се адаптират бързо, които се квалифицират, които продължават, така да се каже, да се апгрейдват, да стават по-качествени, да добиват нови знания, които са далеч от техния профил, дори може да се каже. И в момента най-големият проблем при хората, които останаха безработни заради COVID-кризата в диапазон от 40-50 годишни е точно това. Те имат една професия, така да кажем, или работа, която се върши 20 години и в момента нямат вътрешната мотивация, дори не могат да го приемат като на чисто на теория, че те могат да се преквалифицират на тази възраст и да... Нямат тази готовност. Те цял живот не са били на мнение, че докато са живи ще работят едно нещо, но проблемът е, че света се променя толкова динамично и по тази причина ще трябва ние да се адаптираме, станем динамични. Защото ако има някаква професия, която вече няма търсене за нея, колкото и други специалисти сме, то няма никакъв смисъл, никакъв ефект. Към господин Вучев, кои са така основните фактори, които влияят на пазара на труда? Знаем, че в България години преди удара от COVID-19, бизнеса буквално с един глас апелираше и така алармираше, че няма квалифицирана работна ръка, че се изисква дори внасянето на хора, на работна ръка от други страни. Знаем, че чисто демографски България седи с доста проблемен профил. Кои са обаче факторите според вас, които влияят най-съществено върху пазара на труда, разбира се, в България? И не само в България, навсякъде по света, и ние особено бидейки част от западния свят и бидейки в пазарна икономика, основните фактори, които влияят, са търсенето и предлагането. Оттам се тръгва. Разбира се, всичко е доста специфично спрямо държавата, в която се намираме, тъй като изключително важна тук е намесата на държавата или по-скоро нейната ненамеса. Зависи от конкретния контекст, в който вкараме това нещо. Всъщност в българския случай, и това, което вие споменавате, че имаше един много сериозен недостиг преди да влезем в тази криза, това беше породено до голяма степен поради административни причини. Ние като държава имахме не особено голямото желание да отворим пазара на труда и да успеем да вкараме вътре квалифицирани хора от други страни. Разбира се, това всичко беше и в контекста на мигрантската криза, в която се намирахме. Естествено имаше един рефлекс ние да стопираме мигрантските потоци, който беше съвсем нормален, но все пак може би по отношение на качествените хора от които и да е държави, от трети страни, както ги наричаме, може би нашата цетка може би ще да бъде по-адекватна.
Разбира се, това е на чисто теоретично ниво. Поставяйки го в някаква практична основа, естествено нещата изглеждат доста по-различно. Те са до голяма степен под влиянието и на политически процеси, така че всъщност това е основният двигател, търсенето и предлагането на теоретично ниво, но всичко зависи от контекста, в който се намираме. В българския контекст ние, както споменахте вие, се намираме в една изключително деликатна ситуация, най-малкото поради простата причина, че ние имаме отрицателен прираст на населението. Това нещо трябва да бъде компенсирано по някакъв начин. Ние не водиме тези дебати по темата. Поздравления още веднъж за вашия формат, защото отваряме една тема, която е важна, но всъщност големите въпроси ние някакси така ги пренебрегваме, по-мащабните теми. Вторачили сме се в по-злободневният, ако може. Това от край време, така да се. Това, което може би е много важно да се коментира за пазар на труда, и то важи в периода, в който икономиката расте, но с още по-голяма сила важи тогава, когато икономиката тръгна надолу и дойде икономическия цикъл и сега с COVID нещата, е доколко пазар на труда е гъвкав. Защото има страшно много пречки на пазар на труда, които правят така, че практически почти невъзможно и много трудно да се наемат хора, да се освободят хора. Ще говорим сега за минималната работна заплата. Днес, когато спадат приходите на компаниите, обаче повсеместно навсякъде, когато практически дори ти не можеш, нямаш право дори да извършваш бизнес дейност, т.е. да генерираш някакъв приход, пазар на труда трябва да е изключително гъвкав и това икономистите много трябва да го говорим, за да може да абсорбира шока. Много предприемачи направиха опит, абсолютно социално, с най-добри намерения да задържат своите работници, без да намаляват заплащане, да запазят нещата както са били до сега. Истината е, че няма ли едно пропорционално намаляване на разходите на фирмата, т.е. заплатите, при положение, че спадат приходите, фирмата буквално си фалира. И тук е много важно държавата да разбере на нейното място в една такава сложна ситуация и да помисли дали ще се подпомогне тази гъвкавост с някакви махане на някакви административни пречки, упростяване на кодекса на труда или нещо подобно, или ще се опита да подпомага с финансиране. Мерките 60-40, някакви намеси, наливане на средства, които обаче пак трябва да дойдат от бизнеса. Административната тежест за бизнеса в добри времена, тя не е да не съществува, просто се пренебрегва, защото когато върви работа има приходи и постъпления, нали, можем да си затворим очите пак работа да върви. Само че в ситуация като сегашната, в която, както виждаме, имаше бизнеси, които буквално бяха затворени, административната тежест започва да оказва своя ефект и то много неблагоприятно. Освен, както казахте, че държавата трябва да разбере, че бизнесът трябва да бъде облегчаван по всички възможни общо пътища, също така и хората, които не са предприемачи, които работят за заплата, трябва да разберат, че те също по някакъв начин трябва да допринесат за това нещо. Най-малкото с разбирателство, защото първо не може ние да работим в дадена компания и да вярвам, да казваме, да, аз имам договор с тази компания, те да правят каквото могат, аз искам заплатата, нали? И те няма да ми смъкнат заплата, защото аз ще напусна и си намеря работа на друго място. Или пък другото по-добре ме съкратете да отида на борсата по труда, отколкото да ми намалите заплатата на половина. Което е тежест социално. Това е така нареченото sticky wages, негъвкавите заплати, които по различни фактори са именно такива негъвкави, дори и приходите да паднат съществено. Една от причините е именно в самите работодатели, други причини са примерно и синдикални организации и така нататък. На практика в сегашната ситуация на един човек, който взима хикс пари, ако трябва да намалите заплатата на половина и работното време, дори да му се намали на половина, то няма да изобщо доволен, няма да има никакво разбирателство от него. И първото нещо, което ще направя, търси алтернатива. Хората обаче не разбират, че да, могат да се намалят парите номинално като сума, но когато всички цени в икономиката тръгнат надолу, твоят доход може би в реално изражение няма да спадне толкова, даже на места може да се увеличи, защото другото означава едни масови фалити, тежка безработица, масивна. Два са основните подходи, които държавата може да предприеме в една такава ситуация. Едното е по отношение на административната тежест, това, което и вие споменахте. Другия вариант е, разбира се, чрез по-голямо преразпределение, по този начин да остават повече пари в самата държава, която да разпределя повече чрез различен тип социални програми. Сега, разбира се, има различни теории, кое е работещо и кое не, но в дългосрочен план доказателствата по отношение на стопанската история показват, че по-малката намеса на държавата в пазара на труда води до по-положителни резултати. Това е безспорно. Така че казвам това нещо в контекста на сериозните апели, сега да се плащат по-сериозни обезщетения, само че тези пари трябва да дойдат от някъде. Все пак някой трябва да ги изработи от тези пари. Така че това е нещо, на което не се обръща много внимание, поне според мен.
Да кажем веднага, че има и алтернативна, както вие казахте, рецепта. И тя е идеята на Лорд Кейнс за това, че ето сега държавата трябва, ако трябва да направи дефицит, да натрупа дълг и да се намеси там, когато бизнесите не смеят да инвестират, когато потребителите не потребяват. Държавата да харчи, да раздава пари, буквално дето се вика да се заравят едни бутилки с пари в земята и да се извадят нещо да се случва. Този капацитет в момента на фирмите, който не е използван, да се запълни и да се създаде заетост. Такава е идеята кейнсианската. Въпросът е, че междувременно структурите, които са много фини на различните пазари на труда, са тотално объркани. Имаме едно действително сериозно вмешателство в пазарни процеси и се отлага изчистването, даже напротив кризата задълбава. Да, защото и в политиците, и през призмата на неокейнсианството кризата е големия проблем и се започва от кризата как да се върви към растеж, а не както примерно в австрийската школа, която показва, че в самия бум е проблема и последиците са свързани с кризата, но оттам е малко магиосен кръг, защото политиците много трудно могат да вземат подобни решения, а и виждаме, че бизнесът много трудно може да намали заплащането, което в крайна сметка изглежда абсолютно неизбежно в даден момент. Теорията на Лорд Кейнс на първо място трябва да се каже, че тя като теория дори да е добра, а да се приложи на практика, трябва да бъде приложена в една страшно светла икономика. Една икономика, която, така да кажем, има много малка част сива икономика. Всичко е светло. Тези пари, които бъдат използвани от държавата, ще стигнат до където трябва и до всички крила на бизнеса и всички сектори, защото ние не сме така икономика. За добро или лошо, преходът още не е завършил чисто икономически в България. Знаем, че едни пари, които бъдат дадени от държавата на бизнеса, те няма да стигнат навсякъде, няма да стигнат най-вероятно където трябва. И така че според мен това не е решението. Решението сигурно е повече свобода за бизнеса, защото бизнесът ще изкара държавата от тази криза, а не държавата сама по себе си. Защото има една опасност, ако Кейнс бъде четен както дявол чете Евангелието, защото дори самият той, наблюдавайки как неговите идеи са се възприемали, той казва, то май аз не съм кейнсианец. Той винаги е говорил, че в криза трябва да се смъкнат данъците, че преди това трябва да има буфери и едни излишъци, които да се харчат по време на криза. А какво се получава? Дори когато икономиката расте, данъците масово по света, в България сме в по-благоприятна среда, но навсякъде по света са високи, правителствата трупат дефицити, дори когато икономиката е нагоре. Когато дойде кризата, те просто увеличават темпа, с който трупат тези задължения и става един стратосферен безумен дълг, едно задължение, което може да доведе до сриване на финансови системи. И нека все пак погледнем и към стопанската история, която показва, че всички тези държави, към които ние в момента сме вперили поглед и казваме, че там данъчната система е изключително много по-агресивна спрямо бизнеса и спрямо всички граждани, там е имало един период на натрупване на богатство, когато данъците са били ниски, когато бизнесът е имал пълната свобода да прави общо взето каквото пожелае, регулациите са били изключително ниски. Това води до желанието на натрупване на богатство и оттам насетне вече те биха могли да си позволят да погледнат към малко по-щедра социална система, малко повече ползи за отделен тип, да кажем, социални предприемачи сега в момента са модерни по света. Така че всъщност този период у нас не се е случил или поне в момента се случва, не се е случил до такава степен, така че това е нещото, което ние трябва да извървим като процес, за да можем да си позволим всъщност и една по-щедра социална система. Много ми се иска да поговорим малко и за защитата на работниците. Макар че малко или много тя се спекулира се с тази тема, защото виждаме, че има работна ръка, която е в по-добра преговорна позиция спрямо собствениците на дадена компания, но генерално и в по-големите случаи работниците имат нужда от защита. Естествено или не, в началото естествено се създават така наречените синдикални организации, синдикатите, именно с цел да се обединяват хората, които работят в дадена компания, за да могат да имат глас и да могат да спечелят или по-скоро да успеят да договорят по-добри условия, по-справедливо заплащане и така нататък. Виждаме, че в последно време обаче, в последните 10 години, синдикалните организации стават много сериозен инструмент за извиване на ръцете на бизнеса. Особено такива във Франция и в Германия. Примерно в България, поне по мое мнение, са доста диалогични, доста по-кооперативни и наистина и от синдикатите се чуват доста конструктивни идеи. Но каква е функцията на синдикатите? Полезни ли са или по-скоро внасят неефективност и непазарност в пазар на труда?
Ако погледнем на чисто теоретично ниво, разбира се, подобен тип организации съвсем естествено би следвало да има. Всеки и на доброволен принцип трябва да има възможност да се кооперира с когото пожелае, за да защитава каквито пожелае интереси. Това е, по този начин функционира и демокрацията включително. А ако погледнем обаче какво се случва на практика, както и вие споменахте, особено в държавите от Западна Европа, в момента синдикалните организации са се изродили до такава степен, че те не само защитават отвъд това нещо, което имат като намерение, а те вече имат лостове, чрез които притискат бизнеса и притискат изобщо и пазарната икономика като цяло. Тя не функционира по такъв принцип, на какъвто и правителството. И правителството съответно. Това води до израждане на процеси, което води, разбира се, и до такива феномени като огромни минимални работни заплати, огромни почасови ставки, които виждаме в някои държави, които трудно биха могли да бъдат плащани от бизнеса, което води и до отлив на желаещи да бъдат предприемачи. Пък то е един цикъл, който се завърта и който води до... което пък правителството иска да го компенсират по някакъв начин като липса, влагат повече средства и създават, така да се каже, групирани около правителството или около държавата бизнеси частни, или пък създават или повече държавни компании. Това е един порочен кръг, в който се върти западното общество, който към момента по някакъв начин успява да функционира, най-вече поради това, което и преди малко споменах, натрупаното богатство десетилетия назад, но в крайна сметка, кога ще му излезе края на това нещо, никой не знае. Господин Киров, много ми любопитно какво мислите за синдикатите. Тук обаче ми се ще да вметна, че синдикатите по широкия свят започнаха практически масово да правят така, че да, те и първоначалната идея, както вие, господин Сиркаров, много ясно обяснихте, е била добра и тя е добра. В един работещ пазар е добре да има синдикална организация, която да защитава правата на работниците, защото те сами надали биха успели. В един момент обаче те започнаха да стават толкова непазарни и така да дойдат пазар на труда с желание за заплащане на колективни трудови договори и прочее, че станаха фактор, който пречи на пазара на труда. Интересното е, че обаче заради политическото влияние, което те имат, започнаха да се съюзяват с едрия капитал, който в това вижда възможност. Говорим едрия капитал, едрия бизнес, който е близо до държавата много често. Той вижда възможност да се направят така условията, че да се монополизира пазара. Трудови условия за труд, заплащане, всякакви изисквания, цензии и се получи така, че така наречените тристранки по света са едно котило, което пречат на нови играчи да се появяват. Това е едно изкривяване много жестоко, което е некоректно. Аз искам да погледна от страната на бизнеса, повече за какво мисля за синдикатите и за защита на правата на работниците. Естествено, както вие казахте, добре има тези организации, това е безспорно. Само че от тяхна гледна точка те искат да защитават правата на отделния работник. Кой защитава работодателя от работника? Никой. Защото когато са подписани трудов договор, има работни характеристики. Ако тези работни характеристики не се прилагат, ако човек не си върши качествено работата, той всъщност нанася косвени загуби на бизнеса. Ако много работници групово не изпълняват работа си на 100%, те водят до големи загуби, защото тогава един работодател трябва да плаща пълната заплата при положение, че не е получил другата страна това, за което плаща. Това е също много важно. Това е адски интересно, защото дори сега в кризата вниманието е да запазим работника, но работника съществува, когато има фирма, която компания, предприемач, който вижда смисъл да съществува. Когато се стопиха печалбите и никой не мисли за това да останат някакви маржове печалба, то се губят и работните места. Тя връзката е такава. Има фирма, има печалба, има работници обратно. Ако няма тези икономически стимули, защо да правиш бизнес изобщо? Всичко е много странно, но като цяло дали едната страна, синдикатите, работите или другата страна, бизнеса, ако тръгнат много твърдо в една или в друга посока, трябва да има баланс. От двете страни трябва да има разбирателство и, както арабското право казва, ако не сме стиснали ръцете, никой договор не може да защити правата на никой. Аз много ви благодаря, господа, защото обгледахме доста аспекти от пазара на труда, една ключова тема за функционирането на икономиката и мисля, че се изясниха доста полета с различна гледна точка. Всеки един зрител може да си направи анализа, разбира се, сам за себе си. Абсолютно. Финално все пак споменаваме минималната работна заплата, защото обещахме, Влади, в началото с теб. Минималната работна заплата, която не създава работни места, а забранява да се наемат хора над определен праг. Практически тя удря най-неквалифицираните. Вие какво мислите? Съгласни ли сте с подобен тип на разсъждение или смятате, че това помага на работниците? Щом не е пазарно,
щом не е пазарно определено, а по административен начин, в никакъв случай не помага на никого, освен на политиците, които чрез нейното увеличаване си пишат дивиденти, най-общо казвам. Аз само изречение ще сумирам. Ако икономиката имаше потребност от минимална работна заплата, то бизнесът ще да е създал при държавата. И може да се каже, че промените в България, минималната работна заплата да е по сектори, т.е. различна, с условието, че тя трябва да може и да е по-ниска за дадени сектори, е по-добрия вариант, отколкото... Разбира се, положителна стъпка при всички положения. Да. Добре, благодаря господа, страхотен разговор, продължаваме.